Фирма Рефан 20 години вече е на пазара и се утвърди като крупен производител на парфюмерия и козметика на натурални ръчно изработени сапуни. За това време стъпихме стабилно на българския пазар, на който работим с над 1500 търговски обекта и създадахме 50 фирмени магазина, които много успешно развиват своята дейност и информират и обучават българския производител за новите тенденции в световната парфюмерия и козметика. На чуждия пазар Рефан работи в над 80 европейски страни и създаде 50 фирмени магазина. Най-успешно развиващия се пазар в чужбина това са страни като Испания, Гърция. За 20 години Рефан се наложи като един от новаторите в производството на различен тип продукти. Първоначално, започвайки с производството на наливна парфюмерия, ние предложихме на българският потребител една качествена стока на достъпна цена, произведена с качествени суровини и материали от световно известни, доказани производители на суровини в тази област. Вторият иновативен продукт за българският пазар, това са глицериновите ръчно изработени сапуни на Рефан. Те са една различна, уникална и нова концепция за българският потребител. Глицериновите ни сапуни са над 30 вида, 30 различни вида, като те са разработени така, че да бъдат подходящи за суха, нормална, чувствителна и мазна кожа, различните типове кожи. Рефан България е горд с своята серия Кралица роза, която е произведена на базата на розово масло, розов конкрет и розова вода. Тя е предназначена за суха и чувствителна кожа и не съдържа никакви отцветители и парфюмни композиции, които допълнително да повлияят върху ароматът на продуктите. Серия Кралица роза получи международно признание както в България, така и на световните пазари, където Рефан изнася своята продукция. В последните години фирма Рефан България разширява своето производство и включва към производствената си листа на много нови продукти, част от които са бутер кремове за тяло, захарни ексфолианти за тяло, в чието състав влизат растителни масла, нежни и приятни са за кожата и са удобни за употреба. Подходящи за всеки тип кожа, не изсушавайки и оставяйки един приятен аромат върху кожата. Като водещ производител на парфюмерийни продукти, фирмата в последните няколко месеца дава възможност на своите потребители към любимия си парфюм да използват и такъв козметичен продукт. Това са продуктите към парфюмерийната колекция Рефан Follow Me, разработена в две направления – мъжка и дамска козметика, като дамската серия включва лосьон, душ гел, спрей за тяло. Мъжките аромати отново в насока към любимия парфюм, няколко номера. Серията се състои от душ гел и дел спрей. Продуктите грижа за тялото, към тях искам да представя и пилинг сапун Гъбите. Това е един уникален продукт, фирма Рефан на България представи като иновация и беше много добре посрещнат както на българския, така и на международния пазар. Идеята и самия продукт приет като иновация заради съчетанието на 2 в 1 сапун със съчетание с гъба, удобен за употреба навсякъде, не заемайки много място, дори при пътуване. Продуктовата гама на Рефан завършва с декоративните ръчно изработени свещи, които внасят един уют, прекрасен аромат във вашия дом. Рефан България е единствената българска компания, която предлага франчайз магазини за наливна парфюмерия, козметика и парфюмни продукти. Това е така една доказано вече работеща концепция с времето, която всъщност е разработена с идеята да бъде икономична, силно рентабилна, евтина за създаване и поддръжка и привлекателна, разбира се, и печеливша за потребители и търговци. Инвестицията за всеки магазин Рефан е не повече от 6 до 10 000 лева. Бизнес концепцията за франчайз магазини Рефан
донесе на фирмата първа награда в категорията Нов бизнес модел на Franchise Expo, провело се на 11 ноември в град София.